В нашия град дълги години живя и твори неповторимия музикант и диригент, народен композитор Дико Илиев. Тук сътвори много хора, в това число и Дунавското хоро. Ние го обичаме неговите хора и освен, че те се играят на мегдана, ръка за ръка, в един момент решихме, че те биха могли да се изпълняват прекрасно и като танцова постановка. Целта ни беше да видят всички, тази публика, пред която се представяме, че Дико и Илиевите мегдански хора стават прекрасно и за постановки. И да заразим и други читалища по нашия пример. Започнахме по-малко и вече тази постановка, за която сега кандидатствахме и която вече реализирахме, е 11-та поред. Не е трудно. Стига да се хване с това добър хореограф. Това е професор Иван Тодоров, който преди много години е поставил танци в нашето читалище. Той ни видя на един фестивал във Враца. След това да каза, вие знаете ли какво представлява танцов състав с духов оркестър? Вие не можете да си представите какво е това. Защото един танц, половината го прави музиката. Тази вечер вие ще видите крайдунавска импресия, Ганкино хоро и сватбарска ръченица в изпълнение на 20 деца, 12 момичета и 8 момчета от танцов състав Изводче. В съпровод на нашия духов оркестър. Дико Илиев беше много скромен човек. Хората му се свираха, но хората не знаеха, че тези хора са написани от някого. Хората смятаха, че те са просто народни мелодии, духовите оркестри са си ги заобичали, засвирили и просто ги свират. Когато сме имали разговор с него, Дико, тук твоите хора, вика, виж какво? Важното е хората да ми играят хората. И аз съм много щастлив, като видя, че хората ми играят хората. Не е важно да знаят, че аз съм ги написал. Дунавско хоро звучи на всяка нова година, но хората не знаеха, че той е един Дико Илиев. И той, след като е живял и работил тук, ние, такива като мен, трябва да направим всичко възможно. Това, което е създал, да го знаят всички хора и да остане да го има. Да го ползват, да го обичат. Ние сме българи.